Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро с новините по света и у нас в 8. От Сдружение Ангели на пътя ще се срещнат днес с министъра на вътрешните работи Атанас Илков с искане за законови промени и по-строги наказания за пияни и дрогирани шофьори. По-късно пред Съдебната палата в София е предвиден и протест срещу безумията по пътищата. Протестът ще се проведе преди поредното заседание по делото за смъртта на 14-годишния Филип, който беше пометен на пешеходна пътека на столичната улица Гурко миналия септември. Подсъдим е 37-годишния Петър Тодоров, който е с обвинение за причиняване на смърт при евентуален умисъл. На предишното заседание пред магистратите един от свидетелите потвърди, че автомобилът е форсирал двигателя секунда преди удара. След катастрофата обвиняемият обяснил, че се опитал да мине преди пешеходеца. Родителите на учениците от гимназията с изучаване на румънски език Михай Еминеско излязоха на протест тази сутрин. Още в края на миналата седмица те изразиха своето притеснение, че не знаят къде ще учат децата им до година. Причината е, че държавното училище сега се помещава в сградата на 29-то общинско училище, а договорът му за наем изтича през пролетта на 2025-та и за сега не се предвижда да се удължава. Родители и ученици настояват час по-скоро да се намери подходяща сграда за гимназията, която да отговаря на нуждите им. От Столична община обещават да бъде удължен договорът поне до края на учебната година. От Министерството на образованието заявиха, че ще се търси подходяща сграда. Искаме сграда, в която да бъде около широкия център, да бъде комуникативно място, защото родителите, когато правят избор за кандидатстване на децата си, се съобразяват и с локацията. Ние чуваме, че се обсъждат някакви сгради, които са абсолютно непригодни, практически разрушени. Нали? И аз не мога да си представя как ще е възможно нашата гимназия с всичките 250 души да бъде преместена в място, което то как ще бъде ремонтирано за такъв кратък срок. Ще предложим на Столичния общински съвет да приеме решение, с което да удължи срока на предходното такова и децата да останат в настоящата сграда до края на втория срок на настоящата учебна година, като се даде и разумен срок за преместване. От света, Израел нанесе няколко удара през изминалата нощ близо до международното летище на Бейрут. Целта на атаката са филиали на финансова групировка, свързана с Хизбола. Само минути преди експлозиите няколко самолета са кацнали на летището, единият от Дубай. Няма данни за загинали и пострадали. Ударите идват след като Израел нареди незабавна евакуация в ливанската столица заради предстоящи атаки срещу обекти, свързани с финансовите операции на Хизбола. Вчера при удари над Ливан, израелската армия порази централата на разузнаването на ливанската шиитска групировка. Размяна на удари между Русия и Украина за втора поредна нощ. 12 души бяха ранени в град Харков след руски въздушни атаки. Ударите доведоха до спиране на електрозахранването и разрушиха сгради. Над 10 дрона бяха изстреляни и към Киев. Украинската противовъздушна отбрана обаче успяла да отблъсне атаката. Киев отвърна на удара с 18 безпилотни апарата в руското небе. Противовъздушната отбрана на Русия също успяла да унищожи дроновете. С по-малко от 1% разлика на резултатите до момента, Молдова отхвърля присъединяването на страната в Европейския съюз. При преброени близо 98% от гласовете на изборите, 50,10% от молдовците са гласували против. Страната очаква окончателните резултати от вота. Вчера молдовците гласуваха на президентски избори и на референдум дали членство към Евросъюза да бъде записано като национална цел в Конституцията. Майя Санду, досегашният прозападен президент на бившата Съветска република, печели президентския вот на първи тур с 38% от гласовете до момента, но още се яви на балотаж срещу своя опонент от проруската социалистическа партия Александър Стояноглу. Въпреки победата на Санду, досегашните резултати от референдума са голям неуспех за нейната проевропейска политика. Според президента, изборите са били опорочени от руска намеса, скупани над 300 000 гласа.
С почести Камбера посрещна крал Чарлз III и кралица Камила. Днес те пристигнаха в Австралия на 6-дневно посещение. Очаква се за първи път монархът да произнесе реч в австралийския парламент като държавен глава. Това е първата му визита в Австралия, откакто стана монарх през 2022. Целта на посещението са ключови срещи с политически и обществени лидери, както и визита в научна лаборатория и ботаническа градина. Там кралят ще обсъди една от приоритетните за него теми – климатичните промени и влиянието им върху видовете. Следващата спирка на кралската двойка ще бъде Самоа. Какво ще бъде времето, ще разберем след секунди от Влади Ковачев, а следващата ни емисия новини започва в 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.